Абе, защо не кажеш като казвам да ти, мълчиш като... Едно време, да ви кажа, нямахме епилатори и палихме един огън и го прескачваме да се епилираме. Е смешно, ама не му тия. Он е ден баба, влиза в банята и... Това Барбара въобще му не пука, да знаете. А това е другия. Оборотът не е толкова важен, да не се притеснявай. Моля ви, поръчите без след това, което го поръчите. Като ми каже на баба, он е ден влиза в банята и усеща остра болка в ляво. Викам край, баба получи инфаркт. Кога погледнах надолу, аз съм си застъпил левата цица. Да стари сте ли? Не, трябва да се подиграваме на възрастните хора, да доживеем техната възраст, не така? Като каза възрастни хора, баба Луна се сети. Старец и баба минават по една ограда. И старецът вика на бабата, помниш ли ми каква любов правихме на тази ограда преди 40 години? Бабата рекла, помни. Старецът рекла, виж ли какви помни? Фанали са, уважаеми дами и господа, час и половина страхотна любов ограда. Час и половина. Като свършили, бабата рекла на стареца, абе, ние такава бурна любов, ние така бурно не сме се срещали преди 40 години на тази ограда. И старецът рекла, да, това преди 40 години не даваше фото, да, отрадвам. Да не дава Господ, това работят ли тия?